Добър ден, уважаеми зрители. Каква грешка груба, но се извинявам, уважаеми зрители. Аз съм Снежана Георгиева, вие сте хитове в мрежата на България 24 телевизията. Може би избърках, защото празници, знаете, Коледи, подаръци, вълнения. След няколко дни ще посрещнем новата 2024 година. И кого да поканя, за да ни бъде празнично, красиво, хубаво, с много надежда за бъдещето на нашата държава. Бъдещето на нашата държава, кой държи в ръцете си, държат ги младите хора. И поканих един млад, талантлив човек, който вие познавате. Това е Северин. Много от вас, може би, сте го срещали в Фейсбук страницата с неговите скетчове, както и в ТикТок. Но не отдавна той напусна сцената на Гласът на България, но като победител за мен лично. Не знам доколко това участие ще даде тласък на неговата кариера, защото той много бързо се развива, но ще го попитам негова самия. Здравей, Северин! Здравей! Здравей, много ми е приятно да ти гостувам за втори път. За втори път, да. Беше първата, която ме покани преди да участвам в това. Къде сега... ти да било? Да. И сега по-често ми се случва да давам интервюта, но при теб бях за първи път премиера. Тази година. Да. Много се радвам наистина, че заедно с теб ще кажем до година на нашите зрители, на края на предаването, разбира се. До тогава обаче искам да си поговорим. За теб колко беше важно това участие в Гласът на България, защото ти си имаше своята популярност, имаше си своето кариерно развитие. Авторска песен ти ми обеща последното гостуване, че ще чуем и ще чуем. Колко беше важно с теб? Не е било изобщо на всяка цена. Аз от няколко години искам да участвам, но главната причина, поради която съм отлагал, е понеже аз работя нощем в пиано барове и свършвам 5-6 сутринта. И петък и събота винаги сме на работа. Задължително. А кастингите ги провеждат събота или неделя. Това значи след работа да спе 1-2 часа и да ходя да пея, което, нали, няма да се представя изобщо добре. И тая година просто имах по време на кастингите по-свободно време. Отидох до Пловдив, защото беше през седмицата. Но не е било на всяка цена. Помогна ми до тая степен, че имах някаква популярност, но тя беше повече с забавните и смешните клипчета. Не толкова с пеенето, защото все пак смешните неща достигат много по-голяма аудитория, много повече хора ги пресподелят, гледат. И много хора дори не знаеха, че пее изобщо. Mm-hmm. Или знаеха, между другото. И имах нужда да покажа на хората всъщност, че го правя и това доста добре. Всъщност и аз така те забелязах в ТикТок и в Фейсбук. И след това, като почнах да проучвам историята, ти видях, че и пееш. Но ти така се представи, това ти беше визитката за старт в Гласът на България. Нека да го видим как си се представил. Светозар Георгиев, 12 годишното момче от Руска. Добре, Зарте. Как ще ме обиждаш ти, бе, момче? Марш от тук, ще ти обещам. Това е истина. Отсър, бе, момче. Как се казвате? Аз съм Зодия Близнаци. Микрофона към устата. Иване! На микрофона! Микрофон да служи близо до устата. А на микрофона? Да. Така, сега. Оле, бабе, ма ви сте като наживо, ма баба. Не сте на сега. Ами не сме наживо. Тихо, бе. Баба Яга ми и първа братовчетка. Добре, все пак, какво ще ни изпълните? Ни? Да. Иване, какво беше? Ще изпълним авторски стихотворение от нашата бъдеща стихосбирка, която подготвяме. Не ви дарявам златови картини, ни ордени, имоти и полука. Животът ми сред песните премина, по пътища избиране на слука. Не съм безгрешна, но съм искрена. И грешки мога да прощавам. Това от България търси талант, но няма значение. Това са, да, други клипчета, които забавни. Пак е много забавно и много смешно. Сега, ти тръгваш, помня от миналото интервю, тръгваш от Русе, абсолютно сам. Да. И как се справиш въобще? Нямаш родители?
Вече нямам, да. Да. Братя и сестри. И братя и сестри нямам. Чувстваш ли се сам в света? И сам срещу света? Аз съм, да, сам срещу света съм и съм научен да се справям сам. И слава Богу, нали, до сега се справям горе-долу добре. Как, все пак с приятели? Имам си приятели, да, но нямам, никой не ми помага, не ми потиква, нямам гръб. И съм научен да се справям сам и до този момент се справям, мисля, че е окей. Затова искам нашите зрители, аз предупредим вече, че това предаване ще бъде наситено с много смях и музика и нека да се върнем назад във времето с теб и да видим първите ти стъпки към сцената. Да те видим как изглеждаш тогава и колко си уверен. Светозар Георгиев, 12 годишното момче от Русе. Заповядай, заповядай. Ти побеждаваш и продължаваш нататък в годишното издание на Звездиците. Но искам едно обещание. Нали ще изпееш накрая твоята песен? Да, да. Добре. Един великолепен подарък от Мишел. Символът на красотата, нали знаеш? Така много ми се ще е да поканя Светлозар да дойде тук, за да изпее песента, с която стана победител в августовското издание на конкурса Звездици. Благодаря ви. Много си сладък. Така. И продължаваш да пееш. Сега, на мен лично са ми били много интересни хора като теб, които наистина сами тръгват на всички предизвикателства, се изправят срещу всички предизвикателства на живота. Ти какво музикално образование имаш? Имам вече висше образование. Музикално, да, имам и средно. И двете ми образования са с музика. Средно. И двете? Да. Средното е в Русе, с ударни инструменти съм го завършил, но, както съм казвал, на други места не ги владея. А висшето в академията, професор Панчо Владигеров, при доцент Алис Боварян, поп и джаз пеене ми. Поп и джаз пеене. Да. Обаче знам, че правиш опит и вече имаш своя авторска песен. Да. Ще я чуеме след малко, но искам да те питам за вдъхновението. Как създаваш музика? Чуваш ли я? Или аз познавам твои колеги, които сядат на пиано, пъжат, това става, това не става, тук. Точно така. По принципа, аз не знае, аз не съм композитор, нито пък поет. Но не знаех, винаги съм искал да имам собствена песен и винаги съм смятал, че трябва да отида някъде да си я поръчам, някой да ми напише, композитор, текстопис и така нататък, да си я харесам. Но още в локдауна имах такова едно състояние по-депресивно, както знаеш, там стояхме доста време музикантите без работа. Да. И да, пробваш, измисляш си някаква мелодия, тя ми хареса и текст си измислих и в крайна сметка ми хареса цялата песен. Но минаха почти 2 години от тогава до сега, докато е завършена с клип, с аранжмент. Как гилдията посреща младите таланти? Чувстваш ли враждебност или подкрепа? Ами, мога да кажа, че и двете не ги чувствам. Няма подкрепа, кой знае каква. Няма и враждебност. Общо заето си сам срещу света, както по принцип. И си търсиш мястото. Но това е много труден живот. Стига ли си някога до някаква безизходица или да се отчаяш? И какво правиш тогава? Не, не съм стигал аз. Не съм депресивен човек. Значи си се родил силен. Еми, не знам, може и така да е. Но не спадам в депресивни състояния много рядко. Сега е една доста щекотлива тема около вашата гилдия и въобще артистичния свят. Твои колеги употребяват стимуланти. На тебе случвало ли ти се да кажеш не мога повече, уморих се, нямам сили, ще си взема тук едно хапче? Не. Аз не го употребявам, но все пак работя в нощно заведение, в което се консумира алкохол. Също така и практика, и клиентите да не черпят, така че си попивам. А попиваш ли, в смисъл опиеш, опитваш без да се напиваш, нали? А случва се и да се напия. Но нормално е, като всичко около тебе са пияни. И в един момент
Не всяка вечер, но често петък и събота той има и клиенти, които не черпят доста. Няма как и да откажеш. А не те ли е страх, че можеш да потънеш? Смятам, че съм намерил баланс и не злоупотребявам. Защото много твои колеги от световната сцена и у нас се подхлъзват. Да, имам и тук познати, които са известни, които са вече на един, на друго ниво в това, но не, аз смятам, че се запазил за сега. Няма такава. Много е... не сме и световно известни с такъв чак натиск, който да... Защо скоро? Да, само, че не искам да захващам тъжни теми. Един твой колега, може би се сещаш за кого става дума, който посегна на живота си, пак беше пресиран от продуцента му, майче. Да, там не се разбра посегнал или да. Не, неща. Да, но няма да говорим. Ще говорим за добрите неща и за веселите неща. Да. Едно от веселите неща за мен е модата на младото поколение. Харесва ли ти тази мода, особено на момичетата? Скули си правят пълният устните, изкуствените гърди. Ти как се отнасяш като момче? Като мъж вече? Всичко трябва да е направено в някакви граници и да бъде, да изглежда естествено. Обаче до много хора, да, има такава мода, които се харесват все по-неестествени. И това, примерно, с прекалено големите устни, скули, така нататък, не е само грешка на човека, който ги е направил, че не ги е направил. Просто клиентите сами искат, така аз имам познати, които искат да е по-голямо, по-изкуствено, да се вижда, че те са вложили пари в това. Да, да, а не виждат ли грозотата? То се започва малко не изведнъж да стана така, но малко, още малко, още малко и те се свикват със себе си. Също така и това е цел да покажат на всички, нали, че те са направили нещо. Не е да стои естествено да не се вижда. Нали. А има някои, които буквално се обезобразяват. Ние имаме една група от твоите скетчове. Аз съм ги кръстила силиконките. Дано ги оцелиме колегите. Сега ще ги помоля да пуснат. Ако не каквото и да е, ще бъде весело. Може ли да ми пратиш 100 лева? Нали получаваш добра пенсия? Да ти пада 100 лева? Да, моля те. Никой не ми прати. Слушай, никой не ми прати. Нито. Всяка вечер четем книги, детето е на 4 години, вече познава българската азбука. А, Б, В, З, К, Н, Ф, С. Започва церемонията на розата. Симона. Номи Кембъл Онаби. Газе е като немска овчарка. Ходи долу плътно ниско до нея. Ще приемеш ли тази роза от мен? Да. Елизабет. Ще приемеш ли тази роза от мен? Разбира се, Евгений. Пам. Ох, Пам. Би ли приела тази роза? Чакам и все още за мен. Днеска май времето по-бива. Днеска времето. Таман за море. Да ма загара гоше на морето. Таман за морето съм. Вижте. Пече днеска. Слънчево. Да, днеска слънчево времето. Слънчево. Колко е корен квадратен от 4? Колко е корен квадратен от 4? Не, без такива въпроси, моля. Колко е корен квадратен от 4? Задавайте ми други въпроси, ако обичате. Колко е корен квадратен от 4? 16. Фе. Оле, корен, боже! Колко е корен квадратен от 4? Не знам. Кака съм тя на тебе, пътна? Каква кака съм ти? Видимо съм по-млада, по-добре изглеждам от тебе. Гино, не се излагай, моля. Така е, обърках се.
Се объркаш, ами кой искаш? Искам да ставам красавица като тебе. Гино, което ни мой, ни мой има. Това моето е ген, разбираш ли? Това е деца вика вътрешна красота. Откъде да ти дойде на тебе? Ама аз не ще вътрешна, искам външна. Дай 500 лева да заем. Ти нормална ли си, ма? Ти съвсем изтрещя, ма. Красотата въобще не се купува с пари, ги. Не знам, дано нашите зрители, които са от началото с нас, а пък тези особено, които са включили по-късничко, да са разбрали, че ти правиш всички образи. Мисля, просто избрали, уникално. Да. Макар, че някой съм толкова неузнаваем, че... Но ти сам не се позна и пародираш силиконките, за които говорихме, за тази естетика. И в този обзор, този набор от скетчове, имаше в началото двете дечица. Mm-hmm. И ти засягаш на практика... Не знам дали си даваш сметка, че задаваш теми на обществото, проблеми на обществото, като образоваността на младите хора. Корен квадратен. Дали го правиш съзнателно и несъзнателно, не знам. Нямам за цел да засягам чак такива дълбоки теми. Водя се по хумористичната част. Ти я правиш хумористична, но иначе тя е много тъжна. Да, от една страна, да. Гледам да го пречупя през такъв... Смисъл, това е твоята гледна точка, чрез иронията да се докосваш до наистина големи проблеми, каквото образованието, например. Какво мислиш за образоваността на младите хора? Често е отчаяващо в последно време и се приема за норма да се пише неграмотно, с грешки. И са толкова уверени до някои хора, че не може да им направиш забележка дори за правописна грешка, защото те смятат, че това не е важно и че се правиш на някакъв, ако направиш такава забележка. Така че то вече е някаква норма. И ти представяш да правиш забележки? Няма смисъл. То може би самото средство чрез телефоните, там вече няма значение. Пунктуация? Винаги грамотността Важна е на мода, никога не е демоде. Да. Основата на всяко образование и знание. Има и мои приятели, които правят грешки, винаги, ако са ми близки, ги поправям, защото смятам, че трябва да се казва. Дори аз да направя грешка, искам да ми кажат от среща не. Така трябва да бъде всъщност, защото грамотността, както ти каза, в базиса. На личностното ни развитие. Не е отживелица. Как ще отживелица? Ами за някои хора отживелица. Все едно да отживелица начина по който дишаме. Няма да дишаш така както дишаме, но ускорено, защото е мода. Че не е важно вече. Как да не е важно? Срещаме такива хора и най-вече в коментари. Между другото има и възрастни хора, които пишат със страшно големи грешки, понеже, не знаеш, в TikTok и в Facebook аудиторията е различна. В Facebook гледат повече възрастни хора. И пишат страшно много коментари и много голяма част на възраст и има изумяващи грешки. Искаш да кажеш, че не е въпрос на старото поколение. Да. Пише пък новото, не пише. Кое е предимството? Виждам страшно много хора на възраст, които пишат със страшно големи грешки, такива изумителни. Обаче искат да пишат. Те пишат нон-стоп. Те пишат хубави работи, аз не им правя забележка. На мисленето. Не, на правописните грешки. Да, не правиш забележка на начина, по който мислиш и тезата, а формата. Не им правя забележка, защото все пак са ме похвалили, са няма как да им напиша отдолу, това се пише, еди как си. Да, разбира се. Но ги отчитам. Новите технологии колко помагат първо на хората и второ за изкуството? Помага ли ти на тебе? Какво откриваш чрез... защото преди време, примерно, ако искаш да направиш... Едно време беше само... Може да добиеш някаква популярност. Единствено чрез националната телевизия и чрез телевизиите и радиата. И нали, ако имаш продуценти, а в момента всеки сам си е медия, сам си управлява профилите. Ако можеш добре да го направиш, да се умееш, това е всичко в твои ръце. Може да добиеш популярност чрез собствената си медия, чрез социалните мрежи. Чрез себе си. Да. Какъвто е твоя случай? Да, и не само в музиката, вече ролята на продуцентите малко отшумява, защото нали, преди те държаха телевизиите, примерно, имат собствена телевизия, собствени канали, докато сега вече изпълнителите вече са без продуценти, качват се нещата в YouTube, в социалните мрежи и нямат нужда от такъв гръб
Защото нещата се случват без тях вече. Когато се организират концерти, големи участия. Ми... Пак ли сам? То вече няма много големи концерти. Всеки се организира сам, да. Примерно един, айде да речем, от по-певците Любо Киров, Мария Илиева и прочие имат турнета. Но те не са с продуценти, те имат организатор на концертите. Но има продуцент на продукцията, на цялата продукция. Организатор на концертите. Но певеца си няма някой продуцент за гърба. А смяташ ли, че е правилно това? Защото аз от филмите, които гледам за западната култура и на запад, в западния свят, как се организират отношенията между изпълнителя и пазара, стои агенти, ги наричат в Америка, агент, и там не можеш да направиш какъвто и да било договор без агент. И на практика човека, самият артист е свободен от това да говори за пари. Артистът е ангажиран единствено там и само... Там е един друг пазар. Да. А при нас пазара е много малък и нали, доскоро пак си имаш проценти, но то не е като там агент, ами човек, който влага някакви пари, но повече взема. Mm-hmm. И в поп-музиката, и в поп-фолка. Вземаха и огромни пари. Той и за артиста не остава нищо. То няма и такива приходи в нашата страна. Но като сега виждам, че повече са се освободили от това. И този посредник сами. На практика винаги е така. Съм гледала и филми, съм чела истории на големи звезди. Разрива настъпва между продуцента и тях тотално, точно заради пари. Защото те са звездите, те пишат музиката, те излизат на сцената, а продуцента организира концертите, разпространението и така нататък и взима много по-висок процент от тях. Той взима на практика повече от тях. В принцип продуцента, за да взема по-голям процент, трябва да е вложил доста. И те влагат, еми да. То няма как иначе. А имаш ли си сега, по-старото поколение певци от порядъка на Васил Найденов, Богдана Карадочева, Марги Хранова и така нататък, това са даже две поколения преди тебе, като че ви се сърдят, като че да се чувстват пренебрегнати, защото вие завладявате сцената, което за мен е естествено. Как става това предаване на щафетата между поколенията? Какво взимате от тях? И какво им давате вие на тях? Винаги трябва да се учим от по-старите изпълнители и музиката, защото те се пак са направили тая пътечка, този път. Но аз не мисля, че всички, примерно Васил Найденов, Лили Иванова, дори Георги Христов и прочие, те си имат концерти, имат си публика. И мисля, че някой ги е изтикал. Чувствам и съм слушал интервюта. То не към вас, а към медиите. Да, по принцип. Към медиите и затова искаха някаква квота да има за българска музика. Те, какво да, мислиш за квотата да има българска музика? Хубаво е, но така малко принципа на конкуренцията се измества и примерно ти знаеш, че каквото и да пуснеш, може да не е конкурентно способно. Mm-hmm. Ти имаш една квота и те ще го въртят в радиото и ти си окей. Докато сега трябва да се бориш, да направиш нещо, което да искат сами да го въртят. Mm-hmm. Докато иначе няма да го има това и да. Няма да има стимул да се направи нещо качествено и хубаво, за да бъде въртяно. Макар, че сега понякога се прави качествено и хубаво и не е въртяно. Но истината е някъде в средата. Не трябва да е в двете крайности. А ритмиката, звученето на музиката на вашето време не кореспондира със светоусещането на по-старото поколение. Има ли някаква колизия? Твоята аудитория изцяло млада ли е? Това ли е твоят таргет? Не. Правиш ли балади, такива, които да са... Песента ми първата се е балада. И аз ще предложа сега да я чуя. Да, иначе аудиторията ми не е млади, напротив. Особено във Фейсбук. Оттам знаят доста хора. Изобщо, нали, доста млади хора не ползват Фейсбук. Това е за тяхна сметка. Аз предлагам да чуем твоята авторска песен. Това първата песен ли ти? Първа песен, Празен да. Лист. По мой текст и моя музика. Първият ми клип, професионален. Да благодаря на аранжора Евгений Желясков и на режисьора Павел Симеонов. Браво, че са ти помогнали, са ти съдействали да се получи този наистина малък шедьовър. Нека да го видим и да го чуем. Животът е сложен, не всеки го може.
грижен, в себе събран. С мечти се разделях, приятели сменях, иллюзии рухват, живот разпилях. Празен лист в тъмна стая, в него всичко ще призная. За любовта, за песента, за самотата. Колко боки преживявах, колко нощи пробилявах. За разгрешни хора губих себе си. Днес пак се боря за място в този свят огромен. Свята и различен от нашите мечти. Свят изпълнен с тревоги и с по-къс неволи. Но аз пак се боря за моите мечти. Живот просто спомен в град милионен, а в мене живе детето с мечта. А живота като влак се забързва, не забавя, а безмилостно бърза. Ден след ден годините отидат за миг. Ако е сън, кошмар ли е съня, дано се събудя в моята мечта. Протягам ръце към утрешния ден и търся посока, не зная на къде. Аз пак се боря за място в този свят огромен. Свята и различен от нашите мечти. Свят изпълнен с тревоги и с Бога с неволи. Но аз пак се боря за моите мечти. Свят голям в чепи събран, но пак се боря за моите мечти. Свят голям, аз не ще ти се дам. Комплименти. Благодаря. Много е хубава песента и като текст, и като музика. И ти си го създал. Браво. Сега много е хубав текст и ми направи впечатление. Даже аз си облязох няколко думички. Животът е сложен. Не всеки го може, казваш ти. Ти го можеш, този живот. Не знам дали го мога, но много хора не се справят с него. Това съм искал да кажа. Да. Не знам дали... Кой съм аз да давам оценка, мога или не? Тръгнал си сам. Сам си. Успяваш да се пребориш. Работиш. Стигаш до високи, така, престижни нива в конкурси. Пишеш музика, текстове. Това какво е за теб? Не може, не ли? Това е справено. Зависи от гледната точка. За някои хора може да е нищо и да се справят много по-добре. От моята си камбанария... Да, много да си скромен. Така, не смятам, че трябва да се предаваме излишно самочувствие. Какво мислиш за изречението този се взе много насериозно? Или не се взима и много насериозно? Лично аз не го харесвам, защото ако ти не го взимаш насериозно и не си сериозен към себе си, кой? Как ще се случва нещата? Към себе си, да, но има хора, които живеят малко извън реалността и малко летят в... Така, че към... в този случай е правилно. Но да, трябва да подхожда сериозно към себе си, но не да се вземаш на сериозно. И към всичко, което правиш. Да.
В песента си ти казваш, с мечти се разделях, приятели сменях. Има ли мечта, с която си се разделил? Завинаги. Не знам дали съм се разделил, но има мечти, които си мечтал за тях, но в един момент, дори когато си много близо до тях, осъзнаваш с времето ти вече, тая мечта не е твоята. Защо? И така, ми... С времето виждаш, че това, което си мечтал, не е точно така, както си го представил преди време. Не конкретизирам за много неща по-рено. И... Значи, и от тая гледна точка, ти че... Ти разбираш, не... че това не е за тебе. Тоест, ти си мечтал за нещо, което е свърх твоите качества и възможности. Да, мечтал се нещо, но виждаш след време, че това не е толкова хубаво и няма смисъл от него и вече не мечтаеш по този начин за него. Това също значи, че смешти се разделях. Не, че не зависи от мен, а понякога ти сам не искаш тая мечта да се сбъдне и тя вече не е твоята мечта. А имаш ли мечта, която си преследваш? Всеки трябва да има мечти, които си преследва, иначе няма... Световната сцена? Не, защо не? Стоя стъпил здраво на земята и знам възможностите. Колко български изпълнителя са стъпили на световната сцена? Защото казват хората, човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Ако се стремиш към върха, можеш да стигнеш до подножието. Трябва да имаш високи цели. Аз все пак, малко като учителката. Да, но все пак, колко български изпълнители са стъпили на световна сцена. Не се сравнявай с другите. Ти си ти, имаш си свой полет. Не, че нещо те напомпвам, но наистина, моето лично мнение е, че от тебе има огромен потенциал. Дано имаш късмет да попаднеш на добри продуценти. Нека да покорим българската публика, пък от там ще мислим за... Ти вече си е покорил според нас, като гледам в Фейсбук, колко последователи имаш, колко хора те поздравяват, колко хора ти се радват. Ти си имаш своята фен... Има, но все пак може да се сметне за една камерна аудитория. Ей, айде сега. Много си скромен, мисля, че си по-скромен, отколкото трябва. Хайде да поговорим за любовта. Имаш ли време за трепети? Не, последните години изобщо нямам, защото с работата ми 22 дни имам ноември месец. Сега декември, може би и повече. Това са работни вечери. Това значи, че с нощ съм се легнал в 5 сутринта. Е, там сред толкова млади хора... Не са много млади хората в пиано бар. Така ли? Да. Значи по дискотеките трябва да тръгнеш. Но нямам време, защото аз съм в пиано бара. Не, да пееш. Диджей. Музиката, не си, която да пея, не е много за дискотеки. Да. Там вървят други работи. Съдбата си знае работата. Вярваш ли в съдбата? Вярваш ли, че си роден с определена мисия и определена роля? Всеки си има мисия, да, но не мога да кажа дали всичко е предначертано или всичко зависи от нас. Това е въпрос на всеки, в който вярва. Някой вярва, че всичко е предначертано и каквото общо заето да направиш, то ще си върви по даден ред. Други смятат, че всичко, което се случва, се го ковем ние. Може би пак истината е някъде в средата. Точно ще те попитам, ти от кои си? Нито към ените, нито към другите. Да, смятам, че имаме принос. Може би смятам и, че има нещо, което е предначертано и то така или иначе се случи. Та нещо средно. Тоест има нещо базисно, което е дадено, че трябва да се случи. Вече дребните неща, въпрос на избор и случайността. Така ли го? Да. Добре. Как се отнасяш към модата? Много е важна външността за вас. За вас артистите. Да. Макар, че имам и колеги, които не се отнасят изобщо отговорно към външния вид. А това е много, много значение. От огромно значение. Защото това е уважение към... Някои хора смятат, че трябва да са естествени и да не полагат грижи. Те нека са естествени, но да полагат грижи. Защото то си личи, когато човек е естествен и полага грижи, да изглежда добре, чист, спретнат, облечен в мяра. Не само сцената изисква да изглеждаш по различен начин, не така както в ежедневието си. Трябва да изглеждаш атрактивно, да изглеждаш дори скъпо, дори да не е, да привличаш погледите. Защото това е сцена.
дори да е клубна, дори да е в заведение. Да, но има хора, които само с енергията си завладяват голямата сцена. Ето сега се сетих за Адел, например, първите й песни. Тя просто седи статична. Това е поведение. Да, статична. Но въпреки това... А други, които вилнеят и сцената и пак не ти въздействат. Пак да, но това е вече енергия, не е... Тръгна от модата и външния вид. Mm-hmm. Това е значение както е енергията, естествено, харизмата. Но точно това вече е... Нали... Имаш ли си кумири? От твоят жанр? Чак кумири не, имам... Не, хора, които следваш, от българските образци и чуждите. Ами, радвам се на успехите на доста певци. По принцип, говоря за класици. Лили Иванова е недостижима, примерно. Ти сега ще и бъдеш ли на концерт? Също? Не. Да. Но съм бил. А какво мислиш за хората, които непрекъснато се занимават с възрастта и дори я иронизират и подиграват и казват, дай да стига толкова. Какво мислиш за тези хора? А всеки, не, дори не всеки, не всички ще могат да стигнат до тая възраст, но им го пожелавам и много то дори не само за нея, има млади хора, които изтъкват своята младост, но те няма да бъдат никога на няма вечно да бъдат млади и винаги... Не, казвам, че никога няма да стоят на тая възраст и това не е някакъв приоритет. Защото всеки ще остаре, дори не е всеки. Мисълта ми е, че когато се за... Това в... не знам дали е само в нашата географска ширина. Мисля, че големите артисти световни до ден днешен и Стоунс и толкова голям е и Кис скоро, нали, сега да приключиха световния си концерт. И на никой презумно им не му мина да каже, айде бе, ти до кога ще те слушам тебе? Може и да има там, но не като тук. Mm-hmm. Но аз смятам, че тя има смисъл, винаги стои на нейния връх. Така че каквото и да говорят, както виждате, до ден днешен тя продължава да пълни залите, концертите, прави турнета. Да, какво трябва да даде? Колко любов трябва да даде един артист, за да обичат, да бъде обичан толкова много? Трябва да даваш ти любов сами. Естествено, че трябва да даваш, но не мисля, че това е достатъчно. Само да даваш любов. Не, не, то се чувства, аудиторията чувства, усеща любовта на изпълнителите. Естественото чувства, да. Много е хубава нивата, на която копаеш в живота си. Това е артистичният свят, който е много сложен, да, доста. И много труден. Хората не виждат по-голяма част от нещата, които... Ето за клипа, например, колко труд положи. Ние виждаме накрая ние 3-4 минути, красиво, изпято, направено. Но какво стои отзад? Ми първо стои... Аз го изчаквах година и половина-две. Аранжиментът стана много бавно. Клипа е иначе за един ден. Но това е един цял ден снимки. За 3 минути. За 3 Но преди минути, това да. Текста, музиката... Текста и музиката се ги създадох сравнително... Лесно и бързо. Не е лесно, но не за много дълго време. Въпреки това съм ги мислил, нали, достатъчно. Аранжиментът стана по-бавно. Ти си го правиш също? Не. А, друг ти го направи. Кой ти направи? Ръч? Евгений Желязков. Ага, ти го каза, да. Ами, добре, сега какво да те разпитам? Още ти си много уморен. Аз предполагам, че нашите зрители са го усетили, защото, скъпи приятели, това момче цяла нощ ще работи, отдели от времето си да дойде тук на живо, да бъде с вас да си кажем до година, но преди това, преди да кажем финални думи, нека да видим едно твое парче, това с което ти си изкарваш хляба на пиано бар и каква е атмосферата и как работиш. Нека да го видим. Знам, че ме чуваш.
Да, хубаво да имаш цел всички пътища да водят към някого. Нашето предаване към края, към своя край, уважаеми зрители. И искам съвсем накрая да помоля Северин. Бъдеща голяма звезда. Аз малко ми приличаш на Васил Петров и като външност, и като маниер. Жанровете са ви различни, разбира се. Георги Христов са ми казвали Васил Петров за пръв път. Моля? Георги Христов са ми казвали Васил Петров за пръв път. Слушай мен. И ти в своята песен авторска казваш: на едно място протягам ръце към утрешния ден и търся посок. От сърце ти пожелавам да намериш посоката и да стигнеш целта. Да, и Боже, те питам обаче, ти какво си пожелаваш за идващата 2024 година? Най-важно да сме здрави всички. Иначе на всички зрители пожелавам през следващата година да бъдат здрави, щастливи, да има много мир по света, да няма войни, както се случи през тази година. И весело посрещане на новата година на всички. Аз ще бъда на работа в Пловдив, но на тях едно много приятно изкарване на новата година и да са много здрави. И да са много здрави. Много ти благодаря за това участие. Благодаря ти, че намери наистина сили да дойдеш след работа тук, да пожелаем на нашите зрители хубава нова година. И посрещането, и цялата след това да бъде успешна, берекетна, добра и мирна.